Кажи ми, какво предпочиташ да гледаш, български футбол или пък шампионска лига? Шампионска лига. Защо? Еми защото там отборите са най-силни. Защото там има повече такива по-добри хора и там се мешат много по-добре от нашите второкласници тук, където само се удряме в краката. Шампионска лига? Шампионска лига. Шампионска лига. Какво обичаш да гледаш, българско първенство или шампионска лига по телевизия? Шампионска лига. Кой ти любим отбор? Манчестър Юнайтед. Манчестър Юнайтед. Левски? Манчестър Юнайтед. Манчестър Юнайтед и Барселонът. Защо Манчестър Юнайтед? Заради Барбатов ли? Той най ми харесва и според мен е най-силен. Еми защото са добри играчи. Аз не ги знам от шампионската лига. Ние сме втори клас, аз не ги знам още тези неща. Кой харесваш? Кой ти любим футболист? Барбатов. Барбатов е доста добър, но за жалост вече не го пускат в игра. А Барселона са ли по-добри? Не. Харесваш ли Лионел Меси? Не. Лионел Меси ли е най-добрият футболист в света? Да. Кой ще спечели шампионска лига? Според мен е Манчестър Юнайтед. Дано, защото Барселона са много по-добри, но